Здравейте, поздравители на YouTube! Ние ще покажа как да оцелявате в Майнкрафт. Като за първоначално, тук съм справил един тъп world. Като за първоначално си правите world, както си искате, примерно просък режим, но там няма как да се оцеля. Просто цъкате. И трябва да ви зареди да имате терен. Самия Майнкрафт трябва да ви зареди за терен. Чекайте малко. Вие на клипа знам, че ще прескочите, за да не чакате. И ето, така, на хубаво място му пусна. Да, само да не е остро, пък както и да е. Така, чакайте малко. Като за първоначално, ако не знаете как да си направите работна маса, ето така, и си правите работна маса. Ето. Тук си правите други айтеми. Ето и сега ще ви покажа примерно. Примерно казвам някои други айтеми. Ето вижте. Слагате тук. Тук така. Това е кирка. Така се прави меч. Това е мечът. Хопа, тиква. Супер. Имаме и тиква. Ако човекът ви помни да ви ударя, значи е заради бучетата. Тези, които не са играли Майнкрафт, това е пържолата и когато нямате бучета, трябва да ядете. Затова така е. С кирката копайте камъка. Примерно и сега нямам как да ви го показвам. То за какво ми е хак изобщо. То като за първоначално всичко е добре тук в този сървър, защото ако сте видяли на хубав терен не е пуснало. И така. Чекайте малко сега да ви покажа лопата, такива други неща. Това е лопатата. Пък сигурно ще си кажете какво е това. С това нещо се правят рейсове в някои сървъри и такива други. В много сървъри се правят с това нещо. Пък в други се прави с каменна брадвичка. Питах се как се прави каменна брадвичка. Ето. Ето каменна брадвичка. И ето е каменната брадвичка. И почвате да си купате. После, чакайте да ви покажа. После ето я кирката и с нея почвате да купате камък. Правите се по същия начин други инструменти, не дървени, ами по-хубави. И това беше всичко от мен. Дано ви е харесало. Приятна вечер.